Здравейте, дами и господа! Аз съм Гейм и днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Значи няма да седям, защото е зухаво и съм на креатив, както виждате. И направим тук едно влакче, дето е зухаво. Але не е много голямо, е много малко. И както виждате, тук съм тръгнал тук, ама не искам се получи както трябва. И затова само и това ще покажа и ще тръгнем да теглим мапове, за да може да играем. Ето как виждате, тук се връщаме. Така, в подземята. Тук трябва да се върне някак по-бавно, за да ви покажа, но няма да е сега. Добре, сега ще видим. Сега отваряме Maps for Minecraft Pocket Edition. Така. Значи, паркур, тук добре, Lucky Block, статуи. Не знам какво е това. И ще пусна клипа, когато, Дали си го спрял или... Извинявам се за прекъсването и докъде бяхме стигнали, не помня. И нали там до маповете. Изтеглих тук един мап, дето с влакче, е много як. Както виждате, много дълго. Не че е много дълго, ми не знам. Така е български, не може да си го намерите. Да ви кажа, вече survival игри, survival, нали, няма да, как го кажа, няма да оцелявам. Аз ще играя само на мапове и някакви такива. Сега да започнем с забавата. Ето не че забава, ми не знам какво е. И не знам, ако имаме още време. Така ще се качим 2-3 пъти, ще обиколим бавно, за да ви покажа цялата обработка. Да факт, тук не се получи. То трябва да падна на това. Ти не се го направи как трябва. Нищо. И нали... Аре бе. Разгледам. И ще видим за някакъв... Не бе, напред. За някакъв друг... За някакви... Добре, защо? За някакви други мапове да играем. Чакайме. Сега така. Сега вече надявам се да има. Ще гледаме мапове и ще видим. Къде сме? Аз се връщам. И сега говорих много тихо, сигурен съм. Ще приближа малко. Ако не сте ме чули, извинявайте. Ай на тъмно, на къде? Сега. Не знам, може да е само влакчето. Ще видим. От колко време снимам. Сега има табелки. Оп. Добре, поздравления. Пише тук, чакай, аре. На средната пише поздравления. Благодаря, че си изтеглил мапа. Ето тук да го приближа, ако не виждате. Ето, благодаря, че си изтеглил мапа. Поздравления и надявам се да ви е харесал. И харесал ми. Добре. Сега да я фърлим тая, защото ми трябва. Много бавно се фърля. И сега ще им ще правим. Дали още ще снимам или... Ми снимам от... Не знам колко време, то ни пише, както виждате. И ще изтеглям още един мап и това ще е. Ето го. Отново ви го казвам. Така. Значи... Те не са много яки, затова идвате на... The fuck. Бах якото. Добре. Идвате на минигейм и... избирате си нещо. Ето го влака, ето го избрах аз. Сега...
И това ще го тегля. PB4 3 онлайн, окей. Пак, сигурно пак не сте ме чули, ама нищо. Не съм сигурен дали ме чувате или не, ама какво се прави? Обахко. Сега вече не знам. Добре, тук са смотани. Нали там за злачето беше колко яки. Ето той, както виждате в дупката, не го теглете, защото все пак не работи. Какво е? Аре, тук идваме, че са яки. Значи, ето този първия ще го стегля и втория май ще го стегля. Защото ме кефат и двата. Този третия май ще го стегля, защото той също е готин. Това със стаята вече го имам. Това е лабиринт с железните блокчета. Това е на пипика. Гледам, ама... Аре бе. О, я видим това коша в клас. Бах зуховото. Еми... То май... това може да изтеглим, да, ето. Дева, нещо ми отпада ми гласа, нещо, това е зухаво. Не че зухаво ми нещо ми отпада гласа и нещо много, много гадно. Извинявам се, значи сега... от Title, Play... Както виждате, май съм с най-новата версия на Minecraft Pocket Edition. Сега, the fuck? Какво? Какво е майната? Къде съм? Добре, ще чупим. Къде съм? Умирам. Иначе не е било това. Момент. Чакай аз, кое включих? Кое включих аз, бе? Чакайте. Ще го пуснем от тук. Play Drop Map. Маса, ако не, той ще гръмна. Той беше, но не работи. Значи ще гледаме пак. Той не е много интересно ли са да гледате мапа, това, защото някой вие искате да играете, но аз не ги искам и на вас е тъпо. Поне на повечето, или на по-малко, да не знам. Тук сега е нещо. Тук видях някакъв рън. И тук. Еми, я дай да видим това какво е. Install. И може някой да поиграем така малко и да спираме вече. Това е то. Като гледаме има и малко джамп. Деба, нещо много ме пада гласа. Сега, ето го. Сега е време за... Това е бил паркур... Не знам как се ми... Просто на компютър... Към на компютър съм слаб, а тук... Е време. Момент. Много съм взе на паркур, но ако го дам тук на един приятел, канала му, той също има канал 5423, ще го мине това. Ама аз не мога. Аре, нали направим клип, беше написал коментар браво в клипа и ако искате да намерите, там може. Аре, yes. Това ще ви кажа снимава, това е много постигане. Добре. Това са така. Тук ли?
Tyrant. А, тук това е за мултиплеер. Еми, с него може да играем, нали, когато се разберем. Защото той няма теглено, не може да си направи акаунт. Нещо като се върне. Ще му направя. Как може да отпадна в тия тъпи дупки? Аз ще ги запомня после на креатив. Сега трябва да се връщаме. И сега като умра, както видите имам малко кръв. Като умра, спирам с клипа. Няма да гледам да умра нарочно. Тук има пейки. Добре. Сега. Бърз паркур. О, добре. И хора, мисля това не. Защото пак е така, че не мога паркур, някога се мъча. И това беше от мен. Чао!